Това е един полеви тест на металотърсача за самородно злато на Макро, Gold Cruiser. Той работи на 61 кГц и в комбинация с всичките екстри, с които идва, той може би е най-подходящия за търсене на самородно злато в момента на пазара. Идва окомплектован с две търсещи сонди. Малката в момента не ще тестваме. Тя е с размери 19 на 10 см и е по-подходяща за търсене на самородно злато в България. И по-голямата, която ще тестваме, тя е с размер 26 на 14 см. Ще тестваме в друго видео да видите, че като монетар с тази сонда апарата не отстъпва на почти никой друг монетар, който е на пазара. В момента правим тестове на места с минерализация, която е нормална за местата за търсене на самородно злато. Не е максимума, но не е и 60 грунт баланс. Металотърсача се включва, прави се грунт баланс с копчето, задържа се, след малко ще го видите. С две думи, имаме 4 програми. Едната е класическата All Metal с звуков прак. Тя работи в момента, чувате го характерното жужжене. Там задължително и много важен е правилната направа на грунт баланса. Fast, това е също за самородно злато, но е с дискриминация, подходяща за много минерализирани терени с много горещи скали. Програмата Boost, която е по-дълбоката от двете програми с дискриминация, двете златарски програми с дискриминация. За по-леки почви осигурява по-голяма дълбочина и програмата Микро, която е една доста добра монетарска програма за търсене на финни бижута, пръстенчета, обици, ланчета и така насетне. И с нея ще направим тест в друго видео. Нека да стартираме с класиката в търсенето на самородно злато, програмата Gen или All Metal. Може да си направите настройките, които трябва да имате, именно Gain, това е чувствителност, звуков прак може да го намалите. ISAT, в случай, че е много минерализирана почвата, може да увеличите ISAT-а, но ще намалите леко дълбочината. В случая няма да го слам на минимално, ще го сложа на 2. След като съм направил тези настройки, напомпвам, задържам и хващам грунт баланса. Виждате, че тук е 76-77. След като направите грунт баланса, това число ще се появи тук, забележете. Това в момента бяха десетичната стоеност на земята. По време на направата на грунта, трябва да отбележим, че може и с плюс и минус вие да си правите ръчен грунт баланс. Но все едно в момента фанахме грунта, това е фона, който имаме, това е звуковия прак. Между другото, беше много трудно да се намерят места, в които да не намираме безкрайно много тълчета и малки метали, за да може да бъде изчистено и да не се чуват сигнали, когато е празно. Какво ще тестваме? До сега ще се въздържим от тестване на големи парчета самородно злато, защото, както казва един познат, и на очи могат да бъдат намерени. Ще тестваме по-малки парченца самородно злато, намирани в България. Това е 0,34 парченце самородно злато и другото 0,05. От сега искам да обърнете внимание, че парчето 0,05 е прекалено малко за директна цел, за директно попадение. Но за целите на теста е интересно да видим как би го отчел сигнала, металотърсачът. Вземаме първо 0,34, тестваме 0,34, зараваме го в почвата, в пясъка, пясъкът е мокър, между другото, което прави още по-трудна работа на апарата. Ето ви 0,34 с настройките. Без проблеми се засича. Забележете, че ако имаме нужда в режима All Metal, може да засилиме още, имаме бустер, да засилиме дълбочината. А именно с натискане и задържане. Още по-категоричен сигнал. Програмата Boost, което работи в All Metal, може да бъде стартирана и перманентно да работи. Вижте, при две натискания на копчето Boost. Ето надписа. Вече имам постоянен бустер. Категорично го хващам. Изключваме, защото ако използваме много често тази опция, е възможно в случай, че имаме горещи скали, да имаме много сигнали. Ето сега идва по-трудната мишена. 0,05, значително по-малко, пак ви казвам, това е само за целите на теста. Правиме го да видим как ще го засече апарат. Закопаваме го в мокрия пясък. Отново сме на All Metal.
Хваща се. Трудно. Човек, който е вадил парченце самородно злато, ще разбере, че това е някакъв сигнал. 005. Дай да пробваме с бустера. Виждате каква е разликата. Виждате ли? С натиснат бустер са задържане. Перфектно. 005 перфектно се хващат на програмата Gen All Metal. Нека да пробваме програмата Boost. Програмата Boost е с дискриминация. Забележете, с един звук за черен сигнал. 25 имаме дискриминация. Ако търсите самородно злато, 25 е доста. Трябва да го намалите на примерно около 20. Сложил съм и една контрола. Вижте, това е черна шайба. Това е черен сигнал. Виждате ли е тук? Нарочно съм е сложил да видим дали дискриминацията е достатъчна. Добре, чуваме. За целта ще увеличим дискриминацията. С цел да не чуваме този сигнал. Добре, още малко ще дигнем. Момент. Да, пробваме на 25. Вече го загубихме. Значи, старите спецове по търсене самородно злато знаят, че самородно злато не се търси с програма за дискриминация, но нека да пробваме. Ето. Много трудно да го хващаме. Но това е 005. Успяваме да чуваме сигнали. Тук бустера, нещо, че сме на буст, е ако включиме допълнителна дълбочина. А именно с натискане на това копче два пъти. В такъв случай виждате, че започва да мига около програмата, която сме стартирали. Допълнителния буст, допълнителна дълбочина се нарича. Тя е за програмите с дискриминация. Доста добре. 005, 005. Айде да пробваме 0, 0,34. Слагаме го тук. Пак сме на примерната програмка, която ви казах. Буст с включен бустер. Без никакъв проблем чуваме сигнала. Връщаме се да направим контролът. Нали виждате, това е черен сигнал. Това е златарска програма с включена дискриминация. Въпреки всичко ви казвам, че така е малко опасно. Може да загубите... Ето, даже на число... На число 0,34. 0,05 също се хваща. Общо взето, доста добре се представя металотърсача и... Имам чувството, че ще стане основен за търсене на самородно злато. Добавяйки и факта, че той е и подводен, т.е. може да го използвате при търсене под вода. Чао, до сега и успех!